Знаете ли, че 60% от хората се чувстват самотни, дори когато не са сами? Нека разгледаме разликата между това да си сам човек и самотен човек. Когато си сам човек, ти се наслаждаваш на собствената си компания, занимаваш се с хобита и се чувстваш доволен. Това е време за себе си в най-добрата му форма. Но да си самотен човек е съвсем различна история. Това е чувство на изолация, липса на връзка и копнеж за социално взаимодействие. Едното е избор, другото е борба. Познаването на разликата ни помага да разберем по-добре себе си и другите. Така че следващия път, когато се наслаждавате на времето сами, помнете да си сам не винаги е самотно. Прегърнете своите моменти на сам човек. Благодаря, че гледахте. Харесайте, споделете и се абонирайте за още прозрения.